Кръвоносните съдове или така наречените спукани капиляри са сериозен козметичен проблем. Най-често това са дребни капилярни и венозни мрежи, разположени по лицето и долните крайници. Поразените съдове имат слаба кръвоносна стена, която остава трайно разширена, и това може да се дължи на различни причини. Бременност, травма, заболяване на сърдечно-съдовата система и наследствена обремененост. Има различни методи за отстраняване на съдове, като електрокоагулация, склеротерапия и хирургично отстраняване на вени. Тези методи обаче са свързани с доста неприятни последствия, като алергична реакция, болка, трайна пигментация, белези. Най-доброто средство за отстраняване на такива съдове е ендиак лазерът. Той генерира лазерен лъч, който предизвиква коагулация или залепване стените на кръвоносните съдове и по този начин води до тяхното заличаване. Дискомфорта по време на процедурата е минимален и няма увреждане на околните тъкани. Тоест, лазерният лъч е концентриран само върху стената на обработвания съд. След манипулацията се наблюдава появата на синина или отток, които постепенно се резорбират. Броят на процедурите се определя от големината и дълбочината, на която са разположени съдовете, и понякога може да достигне до 3 процедури през месец и половина. Трябва да отбележим, че на обработка подлежат съдове с големина до 1 мм. Освен венозни мрежи и спукани капиляри, много добре се повлияват и хемангиоми, така наречените кръвоносни звезди. Обработката на кръвоносните съдове се извършва само в есенно-зимния период, тъй като има опасност от появата на пигментации. След това препоръчваме на пациентите да използват слънцезащитни кремове и известен период от време да не посещават парни бани, солариуми и басейни.